Здравейте! Днес ще ви покажа защо текстилните саксии на Grow Nest са ми любими. Леки, гъвкави, удобни. Идеални за всякакъв вид растения, от цветя до билки и зеленчуци. Подходящи за отглеждане на растения както на закрито, така и на открито. Истински универсален избор. С Grow Nest корените дишат, растенията растат по-здрави, а грижата за тях е по-лесна от всякога. Изработени от висококачествен геотекстил с UV защита, което ги прави изключително здрави и подходящ за многократна употреба, могат да бъдат прани и ползвани отново. Дишащ материал, който позволява на корените да получават повече кислород, по-здрави растения. Предотвратяват усукването и извиването на корена. Саксията има отличен дренаж. Излишната вода просто изтича през материал. Разполагат с удобни дръжки, преместваш без усилие. Лесни за съхранение. Просто сгъваш и прибереш неограничени бройки. Повече информация може да откриете на сайта ни urbanbotanics.com.